Здравейте на всички, аз съм Мак Розали и днес ще направя поредната прогноза за Зодия Близнаци за месец април. Какво ви очаква и какво да правите през месец април, Близнаци? И така, тегля от моите прекрасни карти една карта, която е първата. И тя е работата. Трябва да обърнете специално внимание на работата и да бъдете в тясно сътрудничество с хората около вас. Втората карта, която падна и която ви се пада, е картата на учението. Много е възможно да трябва да усвоите нови умения, някакъв курс да изкарате като квалификация и да имате нови познания в работата, която вършите. Третата карта, която излиза, това е картата на прощаването. Това означава, че ако имате някой, който ви пречи в работата, трябва да му простите. Трябва да зачетете това, че той не е достатъчно квалифициран, дори и да ви дразни, дори и да иска непрекъснато помощ от вас. Вие трябва да бъдете спокоен. Трябва да го приемете като един ученик, който да научите. И така, трите карти какво говорят? Внимание в работата. Там трябва да постигнете нови квалификации, да запишете някакъв курс, да се проявите и като учител към ваш подчинен или ваш колега, който има нужда от това нещо. Да бъдете до него и да го направлявате. Аз съм Мак Розали. Това беше прогнозата за Зодия Близнаци за месец април. Желая ви прекрасен ден и бъдете благословени!